Здравейте! Добре дошли в Киберлан, международна детска школа по програмиране. В този видеоклип ще научите как е структурирано обучението на деца на възраст 8-9 години. Нагледно ще ви покажем и разкажем какво и как ще учи детето ви. В този модул детето ви ще може да си избере дали да задава команди на Стив или на Алекс. Това са героите от изключително популярната сред децата игра Майнкрафт. В този модул използваме блоково програмиране за решаването на логически задачки с помощта на команди за движение, действие и цикли. Някои от нивата са по-лесни, а други по-трудни, но ние сме убедени, че всеки наш ученик ще се справи с всички нива и ще се забавлява изключително много. В модула Codewars децата ще използват блоково програмиране в онлайн среда. В този модул детето ви ще използва команди за движение, действие и цикли. Също така ще използва и затвърди основни думи на английски език и ще подобри своето аналитично мислене. Тук ще наблегнем на принципа на обектното програмиране, като децата ще програмират различни роботчета, които могат да изпълняват различни действия. Например, този робот трябва да почисти нефтените петна от подводния град. В модула Програмиране и създаване на игри в Scratch децата ще се потопят в един магичен свят, където всичко е възможно само с подреждането на няколко команди в правилния ред. В този модул вашето дете ще изучава команди за движение, цикли, прости и по-сложни конструкции за проверка, градуси, координати за определяне на местоположение. Ще работи с различни костюми на даден герой и смяната им, ще добавя звукови ефекти и ще създава само фонове за проектите, които изработва. Scratch е платформа, която предоставя всичко необходимо за създаването на прекрасни анимации и увлекателни игри. Така нашите ученици ще се забавляват, докато изучават програмиране и развиват креативните си и творчески умения. Ето вижте колко бързо и лесно е да създадем игра, в която нашият космически кораб трябва да унищожава вражеските армии. В модула Клавиатурен тренажор за надпреднали, нашите ученици се запознават по-подробно с бутоните на клавиатурата и започваме да упражняваме писане чрез клавиатура с помощта на забавна игра с балони. По-напред в модула преминаваме към упражняване на изписването на цели думи в сайт, който отчита резултат. Системата измерва точност, бързина и няколко други показателя. Тренираме, както писането на български език, така и на латиница, за да могат децата да свикват с английски език, който е неизменна част от програмирането. В модула Tinker, подобно на Scratch, децата се забавляват, докато програмират и създават игри, анимации, поздравителни картички и други. Тук доста често, както в реалната среда на програмистите, децата ще получават готов код, който ще трябва да променят спрямо заданието. По този начин стимулираме децата да търсят грешки в кода, нещо, което е неизменна част от работния живот на всеки програмист. А сега може да видите, колко лесно може да пресъздадете движението и траекториите на планетите от Слънчевата система само за няколко минути. В този модул децата ще се потопят в изключителния свят на една от най-популярните детски видеоигри – Майнкрафт. Почти сме убедени в това, че вашето дете е играло тази игра поне веднъж, а ако не е, то сега е момента. В този модул, то не само ще се забавлява докато играе, а и ще програмира. Ще се запознае с основите на програмирането на езика Lua, език за програмиране, чрез който са създадени много популярни игри. Светът на Warcraft е един такъв пример. Тук освен, че ще затвърди знанията си относно циклите, детето ви ще научи и някои думи на английски език, които често се срещат в програмирането под един или друг вид. Също така в този модул силно ще развиваме креативността на учениците. Това не е всичко. Детето ще намери нови приятели и ще получи сертификат за завършен курс. И така, какво чакате? Време е да запишете детето си на уроци.